Какво си представяте, когато ви кажа думата будител? Може би черно-бели образи, достойни осанки, патос. Това ли е реално будителството? някаква така вдъхновяваща част просто от историята. Не знам с Стоян Ставро и с Васил Лозанов обсъждаме именно този образ. Опитаме се да минем през а, така, стар навик, през всичките крайности си дайте да стигнем евентуално до нещо, което е малко по-нюансирано. Приятно гледане. Далеч. Животът взира се и се провира между кориците на стара книга. Ала кога капчуците в звуците ще ме оставят в света на мира? Кога ще бъда с теб и без светът да спира? Кога светът ще бъде звук и без страхът ми да прозира? Смъртта наднича в мен и ме привлича, съдбата ми с края се пресича. Ала кога сълзите в очите ми ще ме изпратят в безпира? Сега, когато чуете и четенето чезне, чета в устните чудото на цвете. И цветето покаяло се вече, макар притихнало далече, смъртта в живота свлече и тъгата му на някъде отвлече. Аплодисменти. Аз мисля, че приключваме. Това беше епизода. Ще ме пусне на О, на хайпоинт. Между другото, това мисля, че е първият път, в който започваме ти да прочетеш произведения, да не го реферираш по средата на епизода. Също, беше четвъртия, но... Първият ще го пуснем записан. Да, сега нека си... Между беше супер чаровно да те, да те виждам как още един път и още един път и още един път се проваляш по, нали? много, по много красив начин. Това между всичките епизоди, които сме записвали а, с теб, нали, всеки път се проваляш. А, но всеки път е черовно, нали? така че заради Та, това продължаваме е, да правя. Момчета, в тази супер странна комбинация, която сме днеска. А, нали, някакъв такъв сообразен не Dream Team, всъщност ще си говориме за тема, която на мен ми е може би най-странната тема, по която мога да присъствам за епизод или каквото и да е друго. А именно, ще говорим за будители. И по стара и традиция предлагам да се метнем на дефиниция. Ох, oh, Боже! Mm -hmm. Но стояне, тъй като нали, имаме другият разказвач, mm -hmm. Васил Лозанов този път предлагам той да се метне на, на амбразурата и се, yeah. да те, се тества с тази дефиниция. дефиниция. Питаме му даваме и след това го игнорираме. Айде, да, бе. Както е малко с нашия гост, да стандартен епизод на Vox или за всички, които го за първи или втори път. Не, не, ще глум се. А, хубаво, хуче спомена, че не сме Dream Team, защото бодители са които се буждат от сънищата, нали? Така, тоест, ние сме точно обратното на Dream Team. Тие, които казват цък, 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 с камбанката и казват добре дошли. обратно в реалността, колкото и да ви е неприятно. На. Yeah. но все пак е истинска wake, wake team а никога не съм си представял, че трябва да мисля за дефиниция на будители някакси това е една от тия думи, които на мен поне ми се струва доста инстинктивно интуитивно хората разбират не, тук откакто си малък каза, да как народните будители, пари си хилендарски нали, горе с това се изчерпват народните будители които хората знаят, може би там, Суфрони, и там Софрони и Врачански каже точно е народен будител е, Вижте ли колко то, трудна задача? Е, да. То вече даже аз не съм сигурен, че в моята дефиниция на родители, конкретно тия двамата присъстват аз, изобщо, <laughs> не бих се очудил, ако присуси, това е така, не? ама. Ами, аз по-скоро си представям за хора, които са ти малко от по-модерната ни история. В смисъл, не. Аз тегля някаква черта, която ти е къмто 19 век нагоре. Пенч човеков, примерно. Ами да, в смисъл... По-интелектуално. Хора, които са свързани с някаква интелектуално развойна дейност. Обаче, виж какво правим е в момента. смисъл, да. пак... Расея ви хвърли вниманието обратно върху да, вас. Зададе въпрос и това случа, да, се случава. Да да, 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 Моя грешка. <laughs> Та, никога не съм си мислил изобщо <laughs> за, <laughs> за, за дефиниция на будители. Може би защото пък точно обратното. На мен интуитивно ми идва, когато си говорим за будители, да си мисля за доста по-далечното минало. Тоест, <laughs> .е. Макар, че ние си представяме, че будителите са тия, които не, името им очевидно откъде е произлиза. Аз винаги тръгвам от думата, която трябва да дефинирам. Какво е будители, хора, които разбуждат. От какво ни разбуждат? От съния, в който ние сме лениви или пък още по-лошо в територията на несъзнателното съществуване за нещо, м -м. за което трябва да си отворим очите. Нали, будителите са които ни помагат да си отворим очите, да видим Каквото е там. Истината, важното и така нататък. Сам, че самата дума бодители дори ние е малко по-рано, като си говорихме, каква, какъв е еквивалента на бодители в другите езици и в другите култури, ми да, аз наистина така на първо мислене изобщо не мога да се сетя. Просветители! Да, да има такава концепция. Просветители, да. Книжовници, да. Това, това лято имах възможността да ходя в а, Харватска за първи път за малко по-дълго време и много хубаво впечатление ми направи там в един град Задар има малки паркчета до някакви църкви и там бюстове и тия бюстове не бяха бюстове на революционери национални герои а всичките бяха на Тво просветли. А. А то, то буквално пишеше учени, просветители и така нататък, и така нататък. от това, което се разбираше uh -huh. от надписите да Та, може би, за тях това са бодителите. За нас бодителите са пряко свързани и с някаква форма на бунт. Mm -hmm. нали, не е ли така? Нашите бодителите, за които учим в часовете по история и по български язик като ученици, защото генезиса на идеята ти за будител, според мен със сигурност лежи в ученическите ти години. Не го казвам като учител, просто тогава за първ път чуваш тази дума, тя е странна, нещо като будилник, ама не е будилник, ма човек, който идва и те буди едва ли е, и ти обяснява, че народните будители, нали, те са били у нези, които те са даже не просто просветители. Просветител може да бъде всеки, той е такъв един пасивен субект. Просвещава си там нещо, го, Всъщ... го върши някаква научна дейност. <святулка> нали? и, светулка. и свети, обаче, готине. Докато будителя не ви така много по-агресивно, като човека, който е хванал камбаната и наистина много иска да те събуди. Будителя някак си е посветен не на науката като просветителя, който междувременно си върши тая просвещенска дейност, а Будителя конкретно иска да те събуди. Тоест, .е. той си е поставил някой, който си е поставил за цел да ти помогне да провидиш това, което той иска да провидиш. Съответно, аз за будители, дори за модерни будители, винаги изпитвам а, така едно леко свиване има, бихме го нарекли кринч в модерно време, което някой ми говори за модерни hmm. будители. Не, защото не съществуват хора, които искат да ни пробудят за истината, а просто защото не си ги представям като будители. Hmm. А, бе, те може да са свързани с нашата. Те не може, сигурно свързани с нашата историческа съдба. Нали, много Проблеми имаше с това турско робство, как да го наречем, как да ми Дай да го наречем турски сън. Еми ето, да. Нали, и всъщност, нали, по някаква степен можем да твърдим, че българският народ е заспален 500 годишен сън и някой трябва да го събуди, М -м -м. за да излезе той от това свое състояние и да бъде отново народа, който някога е бил буден, жив, самостоятелен. И така то са че се, това е една метафора. Съсеша да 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 Марите го събуди нали. това е в тая дума будител имплицитно. Ами. Сега дали са шамари, дали са с пример, защото повечето от нали, не просто говорят някакви неща, mm -hmm. като нас, воксени химии. А, а нали, ами, Да, правят нещо и то правят mm -hmm. с много голям риск за живота си, бих казвал. Mm -hmm. не, не за нещо друго, това, което правят, за да събудят mm -hmm. другите. Тоест той не е то, то, будилник, който звъни просто. Нали, или свети като просветителя. Da. Не е някаква лампа, която свети, или будилник, защото будилника е нещо доста да дразнещо, нали, в крайна сметка. А е нещо, което само рискува себе си, за да покаже на някой друг и по-скоро да насочи поглед на някой друг на някъде. Защото mm. това, което каза Васко, че да види това, което искат отвед да види, това е едно от най-тъмните най неща в най според мен. Тази, а, тази силна насоченост към точно определена цел. Аз много се пазя, особено от да, съвременните будители, Възрожденци и всякакви други а, такива силни личности, които искат да ме събудят от нещо, че чака малко. Насякъде чета, че са не е нещо добро и трябва да спим. Нали, смисъл, и то количество време. Аз лично под 7 часа гледам да не спя. А, ето, и Васко ми беше споделил на един разговор преди време, че е даже увеличил броя на часовете да спи. Животът че... е много по-добър. будителите да почакат поне 8 да, часа. Има, има си работно време, будителя. Тоест, сън не е нещо лошо, всъщност. Нали. Той може да участва в някакви разкази, в които ние се нуждаем от него а, и го ценим. Така че, моят сън нали, да бъде неприкосновен спрямо всякакви будители. Има hmm. време за сън, има време, когато да си буден. А будителят става досаден, когато те буди тогава, когато не му е времето. Нали? И те буди по начин, по който е така твърде агресивен, като ми казва къде какво да правя нали? Нали? И това нещо, което е съчетано с една много висока силна емоция, нали? а, превръща в будителя в подбудител. Да не кажа подстрекател. Подбудител, като каже и наказателния кодекс, веднага ми изниква Иран, на в съзнанието. Да. И ето това не ми харесва в Будителя, че той е на една ръка разстояние от подбудителя mm -hmm. и нашата интерпретация на а, така интелектуалец, който води обществото напред, а, нали, е един точно така български, балкански герой, а, който има в себе си много чувство, но и много, как да кажем, много от е взел. Нали, реално те будители, нали, байга не може да стане будител и да се да буди нещо за някой, нали, да му посочи това, което иска да види. Нали, то по един брутален начин, така че наистина да го събуди, но, но той будител ли е в този смисъл? Тоест, .е. аз търся някакви по-внимателни, по-как да кажа, ам, по-чувствителни Бодители, ако има такива, нали? И това е нещо, което пък не ми харесва от този исторически образ на бодители. И има такива между другото. Иван, Вазов, да речем. Също е, нали, така, доста праволинеен български mm. а, автор, но е чувствителен. Има места, нали, само като видиш как описва в подигото първата сцена, нали? видиш как. Едно семейство вечеря, колко тънко, не колко чувствително може да опише една така, никаква сцена в крайна сметка. Така че. А ти пе само нямаш за чувствително? Защото о, от това, което до момента каза, аз си направих едно друго разграничение, което да е. В, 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 в някакъв смисъл да оставиме. Будителството, за да, е, за да е някакво такова по-чисто, едва ли не, или съответно да е по-малко -по байганевско, или там поручено от източноевропейската ни естетика, нали? някак си да го оставиш в домена само на, на, на интелектуалното, на, на внимателното и прочее. Докато ние всъщност. Това е ден -дизъл, вече. На мен това, което ми е по интересното в uh, дефиницията на, на, на будителите, е именно uh, тази uh, амалгама, която ти е от интелектуалното. Обаче и от това деятелство, което не, то може да. да е неприятно, особено за хората, срещу които се случва, но също и за хората, които биват подбудени да участват в даденото нещо, не, така че да, а, да са ангажирани с някаква обща цел и прочие. И те могат са най-вероятно ужасно дразнещи и неприятни хора, обаче те са ефективни. И съответно те са хора, които имат някакъв инструментариум, който е точно по-различен от тези просветители и по-различен mm -hmm. от, може би, техният еквивалент, който е в чужбине. Може би заради това нямаме точно пряка налог нали, като, като дума. При нас нали, те са обвързани с някаква форма революционно. С нещо, което нали, може, може да е най-дай по-инфантилно. Не споря, че може би го има до някаква степен, въпреки че не, не бих казал, че съм съгласен нали, цяло с това. А, но способността ти да си и интелектуалец, Идеец с риск за живота си, според мен е, е всъщност много интересна дефиниция на а, а, Набудител, и на мен всъщност на мен ми идва като положителна дефиниция. Ако, ако нещо. Да, да, аз въобще нямам тази интуиция, която ти сега ми подаде, което е много интересно. Обикновено сме на обратно. Mm -hmm. Аз за такива теми. съм на страната на положителното значение, макар и архаизирано. Тоест, за мен, будителя остава някъде в миналото и даже искам да ви кажа защо. Не ми харесва много тази дума. Не че, не, че не ми харесва. Тя ми харесва като една исторически контекстуализирана концепция. Не ми харесва сега да се говори за съвременни будители. Аз мисля, че на съвременните будители всъщност им е много трудно, защото сънищата са станали, как да кажа, много по-сложни, отколкото са били сънищата mm. по-рано. Тоест, .е. ако в някакъв момент будителите са били нужни, представете си българи през средновековието, абсолютни селяни, изведнъж идват по-лошите варвари mm. от тях, казват тук вие вече ни плащате данъци на нас и освен всичко друго, нали, друговерци и тук ще си строите църквите ниско в земята, ала бала, ала бала и тия селяни огромна част от тях просто била, е, окей, живота продължава, тук ще плащаме някакъв данък на някого, ще плюем, нали, по фесовете в свободното ни време, ама ние няма да имаме много свободно време, така или иначе. И в този момент, в който националната идентичност е поставена под заплаха, Нуждата от будител е голяма, Тоест, mm. народа казва, аз няма какво да правя, ако няма да се занимавам с някакви работи, аз трябва да преживявам, нали? То това и в ден днешен се случва, нали? хора казват, тук какви политически скандали, каква корупция, каква неграмотност, каква къ... да е култура, хората нямат какво да ядат, трябва, трябва да се работи, mm. трябва да се бачка даже, ако трябва да сме по-конкретни, нали? сега това е жаргона, трябва да се бачка, аз бачкам 12 часа на денонощи и, и после с един час там. И на дискотека. На дискотека. И после пак трябва да се бачка. И така нататък. И така нататък. Тоест, да кажем, че преди съня е бил сън, от който като че ли или се събуждаш, или изчезваш. Мисля, българският hmm. българския народ се събужда от този сън и става отново по-силен, по-самостоятелен и така нататък, или просто се претопява в някакъв момент, изчезва и остава с едно мрънкане. В момента ние нямаме толкова голяма сила, Тоест... Ние тук живеем един много инертен живот. Казвам го това с абсолютната отговорност към всички хора, които са много активни, дейни, правят постоянно разни Генерално животът е доста по-заспал. А там където не е заспал, как да кажа? Абе, ивицата газа. А, а, е, не, не, там е. Ето там, примерно, там биха имали повече нужда от будители, ако това нещо продължи по-дълго време. В Украина имат нужда от будители, може би в някакъв момент. Въпреки, че в момента, доколкото и двете страни са натопорчени, то няма от какво да се будят. Те са събудени. Хм. Въпрос е, че някой трябва да бъде прегазен, някой трябва да бъде поставен в състояние на сън, в безпомощно състояние, за да може да има нужда от будител. А в момента какво става? В момента има TikTok, в момента има интернет аз седи и си скролвам. Изобщо не ме интересува какво става. И вицата газа ли? Я гледай тук новите любимите ми ютубъри, какво са качили някакви клипчета. И другото време бачкам, нали? Това стана ясно. Или правя каквото и де. Занимавам се с научна работа. Ама не мога да обръщам внимание на всички проблеми в света, те стоквам много. Аз имам като цяло усещането, че около мен всичко е много динамично, дори когато не е много динамично mm. и постоянно съм бърнаутнал и искам да си почивам. Така че аз не искам будители не само рано сутринта, не ги искам в събота и неделя, не ги искам в живота си изобщо. В смисъл от какво ще ме събуди? Аз съм много добре информиран. Аз М -м. чета тези три сайта, които отговарят на гледната точка, която предварително съм си формирал. Така че от какво ще ме събудят по-точно? Нали, ние живеем в един свят, който още 90-те години мисля, че се формира това понятие за пост-истината. няма истина. Няма българи, събудеци или изчезвате. Нали, там. Стани, стани юнак балкански, защото ако не станеш и края ще настъпи. М -м. Тук има просто ти си живееш твоя живот, ти си живееш твоя живот, аз си живея моя живот. И какво някой друг ще дойде да ми каже на мен, че аз съм заспал? От ли си как съм заспал? Я гледай, прочел съм 12 статии днеска, написал съм не знам колко резюмета, че съм ходил и на работа, и на дискотека, дето де ви стоян, а пък съм даже изпал няколко часа. Тоест, будителят трябва да те подбуди, не само той да бъде ден, той трябва да те подбуди към някакво действие. А ние малко или много в момента сме шамаросани сме заспали в едно тотално бездействие, което изглежда като постоянно действие. Що разликата между постоянното движение и липсата на движение, може би всъщност е никаква в този смисъл. Аз мога да живея много спрял живот, в който М -м. нищо не се е случва, но през цялото време да имам усещането, че е много събитиен. А както има будна кома, има и буден сън. Да, Буден сън, само че от будния сън никой не може да те събуди. Така че будителите изведнъж се оказват Абе, по, извън времето си. По-скоро по различен начин трябва да те събуди. Нали? Не, не, че, не, че не може, наистина. По-трудно е, нали? защото нали, това не е типичният сън, с който сме свикнали. Нали? Медиите имат много. Между другото, много специфични функции. Мас-медиите особено. Никола Слуман, който сме споменали много пъти, има една... Последната му книга и свързана с теория на медиите. Даже реалността на мас-медиите, ли точно как забравих в момента, но, но той така, че основната функция на медиите е да дразнят, да възбуждат. Това е другия начин да кажем, че да будят, възбуждат, подбуждат. Тоест, те е. са, така да се невротизаторите на обществата ни, на, на нашите взаимодействия. И при тях това е характерно за новините, че те се превръщат в неинформация, т.е. в отпадък, в бакук, в момента, в който бъдат публикувани. И затова най-важно е там да се поддържа потока от новини. Непрекъснато трябва да има нови новини, които изтласкват една непрекъсната недовършеност. там няма новина, която да съществува като информация. Тя една трябва да бъде изместена от следваща и прочее. Той е поток реално. Създава едно усещане наистина на будна кома, в която ти непрекъснато чакаш следващата информация и се невротизираш. Нали, Той е тип наркоза, бих казал, е много по-сложно от съня, в който се спали едно време нали, българите по време на турския сън. Нали, така че тя предполага друг тип лечение и друг, път, друг тип ä, нагласа на лекарите. Нали, ако трябва да... Те много, това е хронично състояние, което е желано и не се възприема като някакво заболяване, напротив се търси като форма на едва ли не, не от Нали, почивка. Аз почивам, гледам Гледам новини. Фейсбук, нали? Mm -hmm. Да, ли? Новините, mm -hmm. да. А, до, новините са е на едно от най невротизиращо Аз не гледам новини, ако съм се помнил, но Фейсбук нали, мога. А, така, не, както и е, да е, зависи, различно е това. Но така или иначе, буд, този буден сън реално е, наистина, е, както казва Вазко, много по-сложен като диагноза. Да, той просто е сън, от който сън на няколко нива, даже. Ти може да почуваш, се почувстваш, че си се будил от него, но да продължиш да сънуваш, нали? Тоест, mm -hmm. ти .е. имаш нужда от множество нива на будители. Просто. Пак, нали, да дръпна да към тая пост истина. В крайна сметка, будителят е събужда не просто за някаква негова идея, а за нещо, което трябва да е общо, прието, ясно, сигурно. А в момента, какво е сигурно? Мисля, за какво да ме събудят? Аз между точно по това исках да частично да го планирам. давай В момента нямаме наистина способността да имаме по същия начин будители преди, защото нещата са доста по-сиви, доста по-заиграни, съответно доста по съответно, до информация и през това, което каза за стояне е много по-сегрегиран. И съответно, ние еквивалента на този будител, то трябва да има много по-силен наратив, за да имаш такъв будител. Т.е. да може да е този будител с тази императивност, нали, където идва прямо Василевски, казва там на на стопаните, на чорбаджиите и т.н. Дайте пари, защото сега ще правим тук един проект, който се нарича България. Нали, в смисъл, дайте тук, ще, правиме нали, правим неща, ще освобождаваме, ще случва лудница. То същото нещо като еквивалент в момента е много трудно да си го представяме, защото няма толкова силен наратив. Може би е това в пример, който да, нали, в Украина, ако е са не се случват нещата както очакваме точно с Украина. Идва там Чичко Путин с серия Ядра и бойни глави, прави малко неща, които не трябва така. да прави и съответно няма някаква част от Украина, има малко повече Русия. Тоест в този един момент може да си представяме, че за уния хора там може да има някакъв разговор за този тип будителство, което нали, ние имаме а, в момента като пример. Но в общия случай за нас тук, аз не си представям същите будители, които преди е имало, да могат да имат пряк еквивалент в момента. Не могат, това е. И може би не, не, не и не ни трябват. А, трябват не будители. Значи ние спим един много голям сън сега, освен а. тази будна, кома дето сме. И това е съня на той е економически сън. на капитализма. Айде, ето, дойдохме си. Добре дошли, за драги зрители и да слушатели. Това е Vox Или да. без разговора за капитализма просто нямаше е, да потвърдим. Но, но ме хареса как. След като метах моята грана, той директно е за. <сънтър> <сънтър> не спите. Не, не, нали, не сънувате. Значит? Това е истина. И <сънтър> е, е, трябваше да донеса с една книжка. Това повод, нали? На Латур, която даже представях днеска странта на Бруно Тур. Къде да се презумим? И къде сме? Всъщност наистина има една стоманена клетка на економиката, която ни приспива. Много, много специфичен начин. Извън hmm. медиите. Медиите са на повърхността. Това, което обаче ни липсва, е един нали, нов прагматизъм, към който може би трябва да се събудим. А, един много по-силен материализъм. Реализъм. Нов реализъм, в който да разберем, че всъщност економиката е една идеална представа от таблички Екселски и някакви други теории на мъртви економисти които така и не могат да ги преодолеят нали, съвременните, която се опитва да създаде един универсум, който не съществува, разбираш, като математиката. Ние живеем в много критичен, такъв много крехък свят, тая е критична зона, която е 3 км. нагоре, 3 км. надолу. И в този свят, економиката трябва да се знае мястото. А тя така не е приспала, че ние сме забравили изобщо за нашите граници. Ние сме, това... Трябва да сложим край на безкрайното, както казва. Hmm. А, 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 економиката и математиката едните редици нали, от е, абстрактни числа, нали, има универсуми. Те са парчета, които обаче са за сметка на огромни усилия на страшно много същества. Живи, неживи и така нататък неща. Това са холобионтите, за които говори Бруно Тур. Нали, живота в продължение на милиарди години на Земята се е извоювал и 10 км има няма, в които да е възможен. И това не е среда, в която той съществува и от която може да екстрактва различни ресурси. Това е живота сам по себе, това е негово постижение. Той живее в тази среда. Той се вплита в нея. Ние се вплитаме по различен начин с други живи и неживи същества, за да може да живеем. И в един момент обаче ние до така степен сме станали извънземни. Мислим от, от към от другата страна над, както казва Латур, и економиката го прави, не само тя, и физиката го прави, и двете са доста добре леко критикувани от него, не много, не твърде много, защото те имат много добри постижения, които трябва да интегрираме, но така ли иначе, ние си въобразяваме, и това е съня, за който ти казвам, че живеем в един идеален свят, който управляваме като проект. А, защото ми каза проект, ти върна жеста. И този проект нали, е нещо, което може да управляваме. И това е проекта за бъдещето, включително който е прогресистски. Само, че нали, това е не просто идеален свят, не просто съновидение, а това е ама огромен, огромен проблем за нас, защото когато се събудим, няма да може никога повече да заспим. Ние наистина трябва да се събудим на време и това нещо в Европейския колко време го разправя, обаче всички смятат негационисти, не, че няма такъв сън. Според мен климатичният сън е нещо, в което така хубаво спим в момента, че ми трябват страшно много будители тук. Ма страшно mm -hmm. много, които да почнат да разтърсват И Грета Тунберг беше един от те грубите. Тя казал, че има различни mm -hmm. будители. Тя дойде и разтърска нали, буквално фана, фана нали, ка, къде ми от детството. Нали, някои не се съгласиха с това. Нещо казах, това твърде много грубо. Нали, искам нежничко да ме събудиш. Нали, някакси по. Има и такива нежни. Будители и проче, но ние наистина трябва да намерим формата, в който да се събудим, да разберем, че всъщност тези неща да ги подреждаме така идеално и толкова хубаво математически модели и проче, живеят в 10 км нищо никъде другаде не поддържа живот. Никъде! Mm -hmm. Ходили сме на колко места на нали? нея, така просто да ги видим, да, ги, да скочим два-три пъти и да се върнем. Всякакви идеи, нали, че избягаме и ще има друга планета, нали? са просто такива идеализми. Това е все едно да вярваш, че има рай. Нали? В смисъл, бе, нали, и, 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 и секуларен рай. За мен е, ето, този сън е изключително опасен. Пак ли за Марс? И ця, цялата Земя, не цялата Земя, всички модерни нали, спят този сън. И не трябват нали, будители тук. Тоест, ти за първи път всъщност си представяш будители, които са ти контрапрогрес. Мисля, това ще е първата версия на будители по този начин, дори в разширената дефиниция, която ти е нали, от. На Ренесанс, нещата. Ако искаме да ползваме някаква така много разширена дефиниция, те са първите, които по-скоро ще се стремят към някаква форма ограничение, някаква форма регрес, някаква форма на драстеще. Значи, какво казва, не е регрес това, а това, че може да върши само напред е голям проблем. Не мога, не мога да разбера кой те е дете път, защото не го осъзнава. Това е все едно инсом. Ти вървиш като на сън и не мога да вървиш назад. Някой път пък се налага да вървиш назад, бе, да му се не. това представи си един свят, в който ти единствената посока е напред. Нали? Посоката напред е чудесна посока. Ама трябва да вървиш и назад, като хлебарка. Той това сравнява нали, метаморфозата на кавка нали, с това, което се случва по време на COVID-пандемията. Нали, с това, че сме се затворили и в един момент се преобразяваме в някой друг и разбираме, че ние живеем наистина в тази затворена зона от 10 км, разбираш? И вече в това усещане можем да влезем отново, защото тогава економиката спря и започнахме да мислим до някъде, без нея, отвъд нейната стоманена рамка. Един момент се оказва, че има и по-важни неща, малък, стара, като например се наям и е да си видя детето и прочее. Не, не, защото може да е мъртво. Защото аз, освен въглероден двокис, който увеличава нали, температурата, температурата, изпусках във въздуха и вируси, които могат да убият други хора. И аз почнах да живея с границите си, които граници всъщност са много специфични и са продукт на нашата взаимозависимост с страшно много неща в тези 10 км. И реално, ако ти си реалист, трябва да махнеш този идеализъм, този а, той е магически идеализъм на економиката, нали? когато си представя нещата като пазар, Адам Смит, нали, всичко търсене, предлагане, всичко потретено, ясно, има два теории, тук сега ще го обясним, всичко може да се обясним, сега ще дигнем лихвите, ще се оправим инфлацията, всичко е наред, нали? няма проблем, по се предсняваш, има, имаме инструментите, абе хора са водеца, са, не е така. Има неща, които не можем да им дигнеш лихвите. Нали? има неща, които просто трябва да приемем за наши граници. Да да, да, да живеем затворени, да се научим. Това той казва да се заземим да се презимим, да се еманципираме здраво хвален, да за почвата, и това движение назад е част от нашия аксесуар като интелигентни същества. А всъщност причината да кажа Ренесанса ми беше горе-долу с това ти подам тази топка. Е, видиш как я избуксувах. Дали... Но отидохме право в темата. Да, да между другото съм склонен да се гласи със Стоян за, силно за едно нещо и то е в крайна сметка при дефиницията на прогрес, въпросът е прогрес за кого, в смисъл ако този тип mm -hmm. прогрес технологичен, економически се тая, ясния, добре очертания, околичествения прогрес води до края на съществуването ни това дали наистина е прогрес. Хм. А, но това аз лично не се чувствам компетентен да отговоря на този въпрос. Аз мога да ви кажа за това какво си представят много хора, когато чуят будители сега, в момента, по мои наблюдения. А, учители. Не, аз го казвам като учител това нещо. Не е за да кажа. Скромно. Тука, скромно нашата работа е като учител е да се и така надатка. Но това е просто, то е само една от ролите, които се а, трансформираха много сериозно. Тоест учителя наистина сега много повече се очаква да бъде близък до будител, за да алармира за тези, климатичните, но и за други въпроси. Например, въпросите на чисто човешкото. Нали, аз със сигурност тя ги поставям винаги. Сега съм учител и по философия отгоре на всичкото. Такво да очаквате от мен. Аз се боря за каузата. Моето съболизнаване. Да. Аз се боря за каузата човека да си пази човешкото. Тоест, записвали сте в Vox них, или в Интераля сме имали епизоди за това как изкуственият интелект навлиза в нашия живот. Сега аз не съм от тия големите хейтери, алармисти. Тук идва Миджърни, uh, за да ви изяде хляба, иллюстратори, нали? Съберете се, възруптайте и така нататък. Събудете се. Събудете се, да. Но. А... Uh, не ми харесва идеята, че uh, човечеството все по-често и по-често е склонно да отсвирва някакви свои не просто задачи, защото аз не ползвам Mid Journey за да ми свърши някаква работа чисто механична. Аз ползвам Mid Journey за да упражни творчество вместо мен, което за мен е огромен проблем. Тоест, аз казвам, отказвам се от част от човещината си, която е творческата ми част, за да може ето някакъв робот да го свърши това за 5 минути, докато аз варя яйца в къщи си. или си предсъкам Facebook и TikTok и така нататък. И така нататък. А, това нещо климатичните промени, социалните въпроси, въпросите на неграмотността, нали, нещо, което mm. виждаме все повече и повече се шири. Сега аз го казвам това с а, нелеко сърце. А, времената са се променили, нали, ние трябва да разберем, че а, ние вече сме outdated и тримата, които седим на тая маса, сме се родили в едно време и времето в момента е много по-различно от това, което ние сме си формирали в главите, че е идеалното време. Детски, mm. юношески или каквито е там младежки години, Чао, това време със сигурност няма да умрем в него. Ако беше така, щяхме да умрем на 14 години и да се приключва, нали? Но нямаше да сме на тази маса и да го водим този разговор, ако беше mm. така. Времето се промени, времето продължава да се променя и се променя все по-бързо и по-бързо. Четенето е нещо, което аз много обичам. Обожавам четенето. Няма значение какво е. Толкова много харесвам четенето, че понеже очите ми се уморяват, когато на работа работя с дисплей и когато чета други неща, че си Купих една от тия приложенията с аудиокниги, за да мога да продължа да чета, слушайки. Mm -hmm. И никой не може да ме убеди, че слушането на книги всъщност е много по-различно от четенето на книги. Той изисква също цялото ми внимание, така че аз, когато вървя, гледам поне да не пресичам натоварени булеварди, докато го слушам това, защото ще се метна пред някой камион. А не те ли приспива? Не, изобщо Добре. между другото, не ме приспива. Много ми е интересно, сега в момента слушам а, задочните репортажи на Георги Марков и ето yeah. възможност за реклама. Ако искате да се събудите, вземете я прочетете тая книга всички българи. Това е уникална книга. От 10 години насам не е имало yeah. книга, която да ми държи вниманието толкова много. А това са 19 аудио часа, първият тон, втория още толкова. Та. Аз обожавам четенето, за мен света без четенето е абсолютно невъзможен и около мен е пълно с много хора, които четат. Вие сте едни от четящите хора, ма има още десетки четящи хора, защото аз цял живот се обграждам с хора, които споделят тази ценност с мен. В момента аз преподавам на едни от най-умните хлапета в цялата държава, които помнят много, знаят много и разбират много, могат да правят връзките между фактите и така нататък. И дори най-умните от тях са ми казали, примерно един ми каза преди две седмици, викава господине... Той, книги да четете вие. Вие сте много за Книги, Дъка и аз не чета книги. Както Други пише? начини имам да се информирам. М -м. Така че М -м. има някакви неща, за които мен ми се струва, че ние може би дори понякога да много, искаме да. да сме будители, без да се налага да сме будители. Аз наистина искам да кажа бе: Лут ли си бе, ти знаеш, ли, че ако четеш книги М -м. с твой интелект и с твоите способности, ти ще бъдеш някакъв свръхчовек. Ама той най-вероятно е, може би, дори по-добър ученик, отколкото аз да съм бил на неговите години, mm. когато съм четял книги, без да му се налага да го прави това нещо. И това е плашещо, защото той за тия, които се очаква да са будители, ето аз ви казвам, учителите се очаква да са будители, защото ние вече не сме пазителите на знанието. Уикипедия е пазителя на знанието. Ние трябва да им помагаме да се ориентират в живота, което означава, че моята основна работа като учител по философия е да събудя интереса всяка година на нови 160-180 души към това да бъдат любознателни, към това да се интересуват какво се случва в света и така нататък. Това е много трудна задача, но също време аз съм възпрепятстван, защото аз усещам, лично, аз съм сигурен, че всички го усещат, една намаляваща мотивация от това, че вече моите представи за това за какво трябва да се събудят хората, не отговарят хм. на това, какво хората си представят и още по-лошо на това, от какво хората наистина имат нужда. Тоест. В някакъв смисъл учителите са повече навигатори и мотиватори, отколкото будите. 100%. Аз мисля, че бъдещето на учителството е хора, които могат, могат да бъдат точно. ментори, Колуч. Които могат да те насочат, които могат да ти отворят очите, но до там. И знаеш ли защо? Защото ако преди 100, 200, 300 години няма значение колко назад се върнеш от 100 нататъка, а... Учителя е бил той, който е четял книги, докато другите бачкат и вадят картофи и така нататък. И не е имало Фейсбук, в който те междувременно да формират някакво, дори да е псевдомнение. Все пак представа, че М -м. се информират за света. По някакъв начин той е бил единствения информиран за света, всички други са били информирани за селото. В момента, очевидно, всички са масово информирани. И освен всичко друго, сега тук всеки, който е учител, го знае много добре това нещо. Докато ти преподаваш някакви уроци на учениците си, ти си наистина специалист в някаква материя математика, история, география, mm -hmm. философия няма значение какво и ти трябва все пак да продължиш да си информиран за света. Учениците си са свободни просто да бъдат информирани за света. Вие имате. И аз и учениците ми имаме 24 часа, само че те имат много повече време да се информират за всякакви неща. И ако аз искам да ги настигам в тази информираност, още повече, че аз вече съм възрастен човек и имам някакви конкретни <сък> полета, които да обая. Ето, Ставро, тук ще ми се сърди, нали трябва седна да си пиша дисертацията, занимавам се занимавам с конкретен проблем, което означава да се посветя на него, докато те, между времено, в този многоспектърен Facebook, Instagram, TikTok, не знам какво, инфлуенсъри в YouTube и т.н. свят, получават информация за... Абсолютно всичко. Хм. И това е проблем. Тоест, аз вече не мога да бъда пазителя на знанието, пазителя на информацията. Аз мога да ги замерям с някакви интересни факти, защото знам е. други факти от други места и така нататък. Но аз там трябва да бъда мотиватор. Аз трябва да съм а, Шая Лебов там от преди години, нали се ще just do it, там да им обясняваш, че ти бе момче, виж тук как много интересно, имаш такива и такива качества, пък в твоите есети си личи, че еди си ти е добро, ма еди какво си ти куца. Тоест, буквално да жонглираш това, да им помагаш да ги направляваш в някаква материя. Mm. И тази материя много често е живота. Тя надхвърля. Учителя по математика по същия начин, най-вероятно, му се налага да си говори с тия за хм. деца, за живота им. Аз буквално за това ще те питам, между Тъй като ти каза, че не, не сте пазители на информация и на, на познание. Само, че това са две различни неща. Точно, това ще я да питам. Защото информацията... Има разлика, да. Те наистина най-вероятно, към, към тях стига някакво море от информация. Ня да. Някой най-вероятно е абсолютно безполезна. Не в смисъл, някой там стои и си снима нали, прямо в TikTok, феноменално. Обаче най-вероятно има много полезна информация. Между другото, в момента има... Чисто ако се заинтересуваш, примерно от исторически видеа или подкасти и така нататък, има брутални неща. В смисъл, mm -hmm. Те са толкова добре продуцирани, така че те са... Те са Порядъци по-интересни, отколкото най-интересният учител по история може да го направи регулярно, защото нали, той го прави всеки път на всичкото отгоре. всеки път е някакъв перформанс. Да, трябва да е актьора, трябва да е страшно шоу това, нещо за да е интересно. Това не е несериозно, докато една качествена продукция, която да може да ангажира някой така, нататък, е съвсем друг тип нещо. Обаче да приемем, че ето, нали има някакъв процент от цялата информация, която всъщност е смислена. Дори това нещо не значи, че той гради познание вследствие. Да. На, на аз затова това преди да ме убиете информация. тук за това, което казах, аз не случайно казах и информация и познание, защото забележете, става дума за пазител на познание. Тоест, това познание вече не е заключено изцяло в мен. Те М -м. могат също да се здобият сами с него, за разлика от преди, когато това просто не, не им е било достъпно. Сега М -м. в момента те могат да се здобият с това познание. От мен не се очаква, аз да им... Дам познанието на готово, mm -hmm. а да ги навигирам, как сами да познават. Mm -hmm. Тоест отново аз трябва да ги водя, мотивирам, стимулирам и така нататък. Но... А трябва ли да ги забавляваш? Защото това, което ми да. казвам, е една такава тънка, червена линия. Да. Е, докъде? Ами, докъдето успяваш да преплетеш забавното с полезното, което mm. вече остава в твоята лична преценка, къде. Е. Някой път разказвам смешни истории, за да мога след това Ама... тази история да извадя някакъв да. примерно общо човешки принцип. Ето... Ето ти като преподаваш етика, нали? Ти можеш да започнеш с една история, която е много смешна история, после да ми обясниш защо тя освен, че е смешна, е и много смислена. Да, това е един много тъжен процес, обаче, може да бъде на превръщане на будителя в клоун. Защото съм го виждал. Нали, М -м -м. Реално а, нали, този, как да кажа, подхранването на, на интереса, мотивирането, нали, цялата тая рехабилитация на знанието през забавлението, нали, дай сега да ни е забавно, от знаете ли че, до виж сякаш ще покажа как тук ще... Тук, лично към тебе, нали, mm -hmm. Рацио, как, те, да. как, как, те. как, месото може да гори или там, какво беше да избухне и т.н. Нали. Дай да ми правите едно такова събитие да покажете <сък> <сък> нещо. <сък> да, да. Все тая, да. нали, важно не е да, да гори нещо и да е забавно. Да, да, спариш, през париш, цялата да. та работа, да, Рацио а, срещу цялата <сък> тая работа има много, много опасно, да, много опасно а, губене на едно много важно нещо на учителя и това е неговия авторитет. Защото той се превръща в пак, казвам, едно много забавно човече, което много добре мотивира и ни прави интересни неща. Не, че става изцяло, просто казвам, че има един такъв проблем нали, с будителите. И той в този момент почва да преспива реално. Защото той почва да обслужва интересите на съня или пък интересите на будния сън на конкретните хора, които се интересуват от това или от това нещо. Аз имам същия проблем като преподавател, разбира се, при студентите, което е по-различно. Нали? А, като много внимавам, нали, да сме забавни, не сме във Воксих или сме най-забавните, разбира се. Но, най добрият това... стендъп в София. Да, <laughs> стендъп. И то без от всякъде. На науката се превърна в това, популярната. А, но така или иначе, мен се иска а, някои неща а, да си, какъв, знаят местата. Нали, когато имаш учител, и това е много трудно, той не, не ти е приятел. Хм. А, а учениците особено искат много от това нещо. Искат емоционално да инвестират, да ти е приятел, Искат да им обръщаш много, внимание, да. но това най-вече класният ръководител е той, който обикновено убира тая щета да, от класната <сълт> стая. Да. Той е класният ръководител, и е втора майка или втори баща. Да. Имайте го предвид това нещо. Там а. се споделят а, някакви лични, кой с кого е гадже, кой ме напусна, кой приятел ме предаде, вкъщи какви неща се случват и така нататък. Да. Това е. кластер ръководители трябва да са, да не казвам психиатри, но поне психолози. Със сигурност. Еми... Страшни. Да. Така че, има, ти си прав, че го има, обаче то го има а, заради едно по-голямо ниво. Аз не мисля, че класната стая е основният проблем с авторитета на учителя. Аз мисля, а, че а... семейството е основният проблем не, с авторитета да. на учителя. Тоест, .е. в обществото, извън класната стая, това, че научите не се гледа сериозно. Ма, аз не съм забавен пред майките и татковците на родителската среща, нали? А въпреки това майките и татковците на родителската среща са тия, които поставят под съмнение, да кажем, когато аз съм оценил по-низко техния ученик, защо аз М -м. съм го направил. Съответно ученика го вижда това нещо и казва, ага, демек, аз мога да го поставям това под съмнение през цялото време и то явно на масата пред учителя да се коментира и тъна. И, и това е проблема, когато превръщаш ученика в клиент. Да, точно така. Или това в патру, е проблем. Извинявай, нали, абсолютно проблем нали, е това. Казали сме, че си говорим нещата, и, нали, това ми е, нали, е много важна тема за науката, защото da. това е деформира. Това е една от поредните мутации на, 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 на мъдростта, бих казал и на знанието. Нали смисъл, човек. А, а, действително, когато е готов да учи, нали, а, е готов да слуша. Нали? Най-малкото е готов да, да. Как да кажа? А, да вярва до някъде, защото това е невъзможно. А, няма как да имаш будител, който да няма авторитет. Това е смешно. Махнеш от бодителя авторитет, той наистина се връща в актьор. Нали? Да. Просто mm -hmm. стендъп комеди, няма проблем. Нали? Всичко е интересно, весело, а да пием сега, на здраве, аз си ходим сега, да си ляваме, да спим. Нали? Тоест, позабавлявахме се, дай сега поспим. Mm -hmm. нали? спим. цялата тази работа е много хубава постановка, но няма никакво будителство в него. Нали? Не ли? е този, който ще ти каже нещо, което не ти дава да, да спиш. Разбираш това е една от дефинициите сега в момента на водител. Аз ти казвам нещо, което така степен те разчувърква, а, провокира, проблематизира някакви очевидности в твоя живот или пък те кара да се замислиш за неща, които си приемал за даденост, че не можеш да спиш. Ако имаш такъв човек, нали, който по някакъв начин като ти каже нещо, а, и ти почваш да ви кажа, а, мам, стара, къд? аз къд? къде бях, за какво Нали, Това е първият знак, че нали, може би имаш шанс нали, да се събудиш, може би в неговия сън. Това не е ясно mm. дали той. Нали, Точно, ще каже нещо много важно, нали, да. което е истината за всичко, но имаш шанс да се събудиш в друг сън. който е, как да кажа, началото на, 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 на този процес. Нали, ти вече мога да експериментираш, т.е. да го провокираш, но и да слушаш, да внимаваш и да приемаш някакви неща, особено когато нали, той наистина е авторитет. Нали. Но какво е авторитет сега в момента? Нали, авторитетите не са. Трябва да си инфлуенсър, трябва да си е, комедиант, трябва да си звезда, трябва да си тирфлуенсър, както бяхме. Е, такива неща. А, да, иначе никой не ти обръща внимание. И тъй като информацията и знанието mm -hmm. са два различни продукта, едното е продукт на медиите, информацията, а знанието е продукт на науката. Точно а така. мъдростта е продукт, даже бих казал, на духовните учения и религиите. Така че това са три различни системи. Или може би на културата. Но да. Еми, мъдростта, високата мъдрост е, това е дядото с бастунчето, не, идва и е, казва, нали, а, така че, а, а, нали, и когато се опитваме да трансформираме знание, т.е. обратно информация в знание, нали, тук минаваме една граница от новиници, но аз да се науча като гледам, нали, mm -hmm. на вечерните новини, на коя са mm -hmm. телевизия. Няма как да стане това, разбираш? Що, или да се отида в Уикипедия и да разбира веднага е, дали Uh, хомосексуализма в Древна Гърция е хомосексуализъм. Не mm. това няма как да го разбира в Уикипедия. Разбираш, има хора, които достатъчно са проучвали mm. това нещо, го знаят и те не, повече от тях не пишат в Уикипедия, а ако пишат, пишат две изречения, пет изречения, седем изречения, осем изречения, са писани милиони страници. Никой не знае, нали, никой не е чел всичко, но има и ни хора, които са чели повече. Дай да намерим тези хора авторитети и да ги питаме ведам се. Mm. Да ги поканем, да почнем да говорим с тях, нали, може да успорим неща. Но Това дори... е подходът, но го да, няма. Между другото, съм очудващо съгласен с почти всичко, което каза. А, тук само искам на последната точка първо да, hmm. да се спреме. Представи си, имаш, имаш а... хора, които са ето. Някой, който разбира от хомосексуалността в Древна Гърция. Нали? Те са експерти subject matter experts. Нали? Те са хора, които нали, очевидно пред Да, Те са си направили някакво а, изследване, нали? което е позволило да докарат нали, някакви фактуиди, нали? които евентуално са доказуеми по някакъв начин и така нататък. И те ги представят. Това все още е информация. Това все още е информация и е за да стане познание. Нали? Ако го представят в Уикипедия, ако напишат монография, не е информация. Според мен, където и да го представят не. е информация, не. тъй като след това процеса, който интернализира тази информация, го превръща в познание. Не е само по себе си познание. Ако аз утре хвана и прочета тази монография, това не значи, че аз ще имам познание. Това значи, че аз съм го прочел. О, ми мине от едното, от а другото. Тоест, тук процесът, по който това нещо трябва да се случи, просто е най-вероятно процеса на образованието. И той помага, да, нали? Това, да, учителите с Да, би. Той стимулирането съответно на подхода към този тип информация, така че да обърна внимание към този тип информация. Как съответно да се анализира такъв тип информация, как съответно да се излече някаква... Да се осмисли, най-общо казано. Точно така. Това за мен е съвсем различен процес от процеса, който е Просто да се наслаждаваш на това нещо. М. И това са различни. Едното е М -м. даже повече естетическо, дори, М -м. отколкото опознавателно. И аз само с това, може би, е малко по-основен спор от цялото. Само един нещо. коментар, нали. преди да, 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 да дадем на учителя думата. Дънов. А, <laughs> Дълк, <laughs> Дълк. <laughs> Дълк. а... а не. А, а... Да, а... А... а всъщност, има огромна разлика между текста на Википедия и текста на монография. Също съм съгласен, да. Това е... Разликата е точно в това, че някой е проблематизирал тази, тази информация, която в Википедия фигурира с три изречения, търсил е аргументи Абсолютно. за, против, има някаква структура, която следва, не случайно, и вас ще кажа, че трудно се пише диссертация, mm -hmm. нали монография, защото тя следва опрена методология, която методология mm -hmm. именно превръща информацията в знание. И методологията, дай да се отворя интернет да прочета. Не е методология, която превръща информацията в знание. Това е. Съгласен съм, съгласен съм. Това Просто. Е. А, а пък вече, че иска и друго допълнително усилие, да. За да се превърне от нещо друго от информация. От да. там нататък, дали самата информация може да е с различно качество, да, е, Бога ми естествено, да, че да. може да е с различно качество. Нали съответно да има а, различна достоверност и така нататък. Нали, това няма спор за това и, нещо. И, и, и различно е качество. как се превръща в познание. А мен това да. ми е основното да. нещо, защото от там нататък вече можем да говорим за подход. За, за защото... метод. Подходът да, е много но... леко нещо. Метод е Метод, е айде, метод мен. Да. А, в смисъл, метода, който нали, се прилага в учебни заведения е един, защото там целта е в крайна сметка това да стане на познание. Mm -hmm. И той е пригоден за там и съответно на мен ми е много интересно участието именно на, на хумор, на, на някаква близост и прочее в такъв тип учебно заведение, защото аз никога в... Когато аз съм бил уж. ученик, не съм го виждал. Да? Никога. Имаше някакви бастури. Аз съм бил в четири училища. Мисля, имахме двама учители, един в едното училище, друг в другото училище, които бяха малко забавни, но те по никакъв начин не са се опивали, опитвали да разсмеят, да разиграят, да разказват истории. Коя... Коя... век беше? Е, преди 70 години, нали, когато нали, още не, една... превисоко... а... Преди, 91-а е или сега? след? <laughs> това е, е след, нали. След въпрос. след това е било. Си, буквално, кой набор си? си, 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 си. <laughs> буквално преди, преди три дена имах рожден ден. Не, не бати газове. Набор, Чесно, не, набор на будителите. Не беше да, да, да. Даже не беше удар под кръста, това беше удар в да не казвам къде. Както да. <сък> и да. И ще аз нещо. там. <сък> На мен това, oh, ми... <сък> <сък> Късно е. <сък> това, което те интересува е къде, къде и колко хуморимо в образованието, така ли? И съответно, какви са границите на, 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 на този тип методология, нали? Защото, примерно, е, това стоя мина през клощината. Клощината е абсолютната граница. В смисъл, там не трябва да нагазваш. Защото това, което а, си говорим за липсата на авторитет, много лесно се подхранва от това да се смеят не с на учителя, нали? Mm. Това е както с, с всеки друг човек. Само, че за учителя има един голям проблем. Той е изтипосан там все пак и като някакъв пример. Докато на приятелите си е окей да се смеши с тях и над тях, защото те малко или много също са ти пример за нещо, ама не са авторитетен пример. са peer ревю. Те са peer ревю, точно така. Те и, peer. и с тях е готино от време на време да се подбазикаш просто, но смеш ли се на учителя си, това автоматично унищожава целия му авторитет. Тоест, mm -hmm. роля на човека, който влиза с хумор в класната стая, е да държи този хумор под контрол. И това може би е за мен лично и подозирам, че е за всеки един най-трудния баланс. Mm -hmm. Докъде мога да си позволя да направя някаква шега, която ще бъде забавна, ще има смисъл в класната стая, защото ето тук Стоян казва, нали, клонщина и така нататък, обаче то хумора може да бъде много добър инструмент да пласираш някаква информация. Всички слушат вица, който разказвам в момента и след това ще чуят защо съм им разказвал точно този виц, Кое hmm. е интересното от научна гледна точка в него, да речем. Ето ти, начин по който хумора ги увлича и след това ти им обясняваш, тази шега е смешна, но също така смислена, защото еди, какво си, еди, що си. Та, а, много е трудно да прецениш къде е ОК? Okay? Освен това, ти трябва да образяваш още хиляда неща. Ти си възрастен човек, нали? А, те са хлапета. Те нямат напълно добре формирани представи за много неща в света, независимо от цялата информация, която минава през тях. Примерно, аз си спомням преди няколко години, доста вече. Бяха ми от първите години като учител, и ги заведох в съда, където едни съди се бяха разплоскали пред тях да им разказват какво е да си, каква е между граждански и наказателен състав, с какви дела се занимават и така нататък. Далеч не е най-интересното нещо за ученици, не е лошо, но не е най-интересното. И наказателният съдя беше се отпуснал много и като почна да им разказва за някакъв следствен експеримент, в който една жена е била прегазина на магистрала, пък се разхвърчали части от нея, не знам си къде, пък те хвърляли някакви кукли, докато минават коли по магистралата, защото нали, правят следствен експеримент, а. за да проверят възможно ли е нещо или не е възможно. И аз гледах как половината ми ученици, особено някакви момичета, вече се бяха затворили в себе си, а той човек е така с хумор, обаче много подробно главата и къде е отхвърчала, чантата и къде е отишла и така нататък и така нататък. Споделя. И ето, След. той го разказва, той е много смешно. На мен ми беше много забавно да го разказва, защото аз през призмата на правото си представям, не ли, просто там някакъв случай, аз не си представям, че наистина а, граждани на Л. Петрова М -м -м. се е метнала от мост и се е Доездим hmm. някаква анимация в главата ми има. Защото hmm. това е моят начин, който съм си изработил в юридическия факултет да мога да ги чета тия неща. С, нали, идеята, че ще бъда юрист някой, който ще се занимава, може би с hmm. такива дела. Тоест ти трябва да си намериш механизъм да не го приемаш всяко нещо при сърце, 15-годишните ми ученици няма такъв механизъм. И за тях това беше шокиращо. И един път си спомням. Сигурно е било около същата година, когато бяха питали нещо за убийството и аз ги питах какво убийство, обикновено убийство или нали, някакво от квалифицираните там и те, как така обикновено убийство за тях, концепцията за обикновено убийство беше шокираща. Трябваше да кажеш по основния състав. И по основния трябва да кажа и, така. И така, и а, а, просто а, не е само хумора, нали? и хумора е, и бруталността е, примерно, как да говориш за войната, която се mm. да случва където и е. Коя изберете си войната. Може, може би да да съжали съжали неща, за политика. цяло. За политика е изрично забранено, за политика mm. не трябва да говориш. Която е точно тъжно, тъжно. Тъжно е и аз за това казвам много често, аз съм готов да си защитя позицията, доколкото ние сме граждани на полиса, за политика е всеки разговор. Всеки разговор е mm -hmm. някаква форма mm -hmm. на политика за, за партий... образование извинявам Точно е? така. За партийност няма да си говорим, но за политика ще си говорим. Доколкото mm -hmm. говорим за това какво означава да си добър гражданин, отговорен, какво означава да гласуваш или всякакви други Дори какво е етиката. Нали? Раз, всеки разговор за етиката е малко или много политически разговор, защото обяснява ценностите. Освен ако е Аристотел е казал тези пет неща. не Тук вече става история Знаете, на философията. Моята най-малко любима дисциплина в интересна истина. <съпо> тя е важна за лична употреба, но в училище трябва да се говори за философия, а не за история на философия. За история на идеите, да, но да се влезе в същността на идеите, а не просто да се констатират факти. Чакам да влезе бъдеще на философията. Бъдеще на философията. Знаеш, е, то е, про, проблема е, че факти от бъдещето не са факти, защото няма как да се доказани. Та философията е отвъд времето. Е. Така че историята на сега ще бъдеще се тая важна е философия. И така, и аз мисля, че има начин да се работи с хумор. Начин да. да се работи с хумор обаче, ти да не се превръщаш в а, стендъп комик. А, защото дори да не се смеят на теб, а с теб. Се смесват двете роли. В смисъл, ти трябва да бъдеш и имаш една дисциплинарна роля вътре, дори присъствието ти трябва да е такова. Още имам класове, които стават всеки път като влязат. Това за мен беше шокиращо, защото не си го спомнях. А беше така, учителя влизали в 8-ми клас, да. Uh -huh. Там в началните години, пък съвсем преди 8-клас. Но аз влизам в 10-ти клас. Влизам и целият клас, изправени. И докато не им кажа заповядайте, седнете, те не сядат. И mm -hmm. това е yeah. много интересно, но е хубаво, защото пък показва, че е преживяла някаква динамика на ето така изказваме уважение с някакъв жест, дисциплина, който е абсолютно безсмислен, нали? Тоест, моите очи понякога дори изглежда смешно от това, но оценявам, че го има в класната стая. Ето не, е почти ритуалистика. Нали? То не. е точно ритуалистика, а, да. Това е много важно и от философска гледна точка, отношението на знанието към дисциплината. И тук Фуко, примерно, би бил много сериозен се. автор, нали? Всъщност това е нещо, с което на съвременната педагогика се бори много сериозно. Срещу дисциплината, която налага властта, която има учителя hmm. с която той може да злоупотреби и с която той изгражда света буквално, реалността на ученика си. И в този смисъл е будител. Нали, аз там отдалече почнах че. Да. Той всъщност учителя много лесно може да събужда учениците си за реалността. Въпросът е, както каза ти пък по-рано, дали не ги събужда за своя сън, да. за своята Да, Той се събужда в друг сън, да. И това е всъщност, нали, възпре, възпроизводството на, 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 на реалността през властта, дисциплината. Той е дисциплинарен дискурс, той го има в да. медицината, има го в затворите, училищата, болниците. Това са пространства, в които наистина Властта на знаещия, знанието е власт, т.е. превръщането mm -hmm. на знанието в власт през дисциплината е проблем, който е бил констатиран многократно в философията и социологията и в историята на идеите. Защо трябва да се учи история на философията? Нали, защото там виждаш тази идея, как се, как се развива нейната динамика и може да проследиш нали, до какво е дошло. Защото това, което в момента виждаме, нали, реално се е случило така. И какъв е проблема, защо в момента дисциплината я няма? Защо нали? не можеш да накараш някой учени, който говори, а, да се буи и да отиде на камъчета нали, с дигнати ръце нали, mm -hmm. във нали. нали, има някаква причина, защото това е било толкова чисто разпространено, mm -hmm. че и, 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 е имало ефект много сериозен. Тогава наистина mm -hmm. са изпъвали като влезе учени mm -hmm. и нали, не са шигували с него и не са го уважавали. И това, което no. каже, така, чака да лука, нали, което може би не е пък, и това не е добре. Тоест, не е просто, не е черно-бяло, а събуждането предполага, че или си, в сън, или си буден. Не, не е ясно. Аз съм непрекъснато в някакви полу състояние, в които ми трябва хм. нещо друго от събуждане. смисъл, ако се събуде пиян, какъв е смисъл? или смахмурлук, или те не знам, има най-различни състояния, през които мога да мина, а не е задължително да, да буден и спящ. Uh, Мога съм буден, но да не съм зрящ. И така нататък. Има много неща. Тоест, той, е сложен, uh, той, е, сложен, процес, предполага нали, и е отстъпване на дисциплината. Защото дисциплината mm -hmm. превръща бинарна света в едно бинарно нещо, което просто превключваме на между дайни. Uh, но uh, т.е. не е толкова като ключалка. Но а, uh, мен се струва, ти каза нещо друго и за политиката, което ми се искаше да кажа, че от политиците се очаква да са будители, между другото, днес. Очаква се, hmm. да. Очаква се. да бъдат. Да. да. Обаче, те те също ни от най-компрометираните mm -hmm. бутители, са Нали? От кого се очаква това нещо? Мисля, не, че нещо... Кой има това очакване? А... Би трябвало да имаме всички това очакване и... като общество. Ами да, едно, е като цивилизация. Едно време най-, -доб, най добрите Стефан Стамбулов... Чакайте, <сък> чакайте. <сък> Най-добрите българи са ставали политици. Те, които се занимават, mm. нали, с, нали, те точно не живеят своя монотонен живот с пъ, събуждам с пъ, събуждам с пъ, събуждам, а се опитват да решат проблемите на цялото отечество. Mm. Нали, е, това пак е много силно дума, но... Но пак е голямата идея, която в момента се е размила няма в количество я, да, микроидеи. няма я. А това не е ли на <съкък> смисъл, да, нека да съм този гай, който явно критикува демокрацията и парламентаризма. смисъл след Платон а, и Аристотел да. следващия. Не, в смисъл, не е ли в не е ли в на това, че по-скоро са толкова, а, толкова, млади като изпълнение идеи в момента, че Просто имаме някаква идеализирана версия за тях, че те са толкова чисти и, такава е? чудесна идея. Политически ли? Не, конкретно, а, модерните демокрации като нещо да. са функция от последните не много години. В смисъл, това не е нещо. Света не е работил така през 99% от времето. Ма, имало... виж, политиците са и като аристократи, си ги представи. Това са хора, които разбират повече от останалите и могат да направят повече за другите. По принцип, за какво да. избираш? Наче? Да ги представлява, защо един от 240 представлява колко е една 240 от 6 милиона защото трябва да е нещо по-добре. смисъл, най-накрая не да, ми, не ме представлява. Реже, това е другото нещо, което аз не искам от него да ме представлява. Искам да ме наръга в ребрата и да ми каже истината. В смисъл да, ме събуди, а не да ме представлява. Не да, се, не да е клиент. аз да съм му клиент. Точно това ме пречи, че мисля, че цялата нереалистична част в това Мисля, Мислим, че те трябва наистина да са някакви убърменши и да са такива тежки специалисти и съответно много по-добри от средното. А, просто според мен това да. е нереалистично. А, и, и някакси... И, и някакси, а, дори съм окей с, а, с това, което имаме в момента, с нали, е, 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 една да. сбирщина от абсолютно не окей хора, където и да е погледнеш. Аз до някаква степен съм окей, okay, стига да има достатъчно много а, конституционни рамки и, и прочее натиск от активно гражданско общество и проче, така че да навигира този набор от котки в правилните места, където в крайна сметка обществото иска да отида. Тоест, стига това нещо, да е навигируемо. Те не трябва дори да са експерти. Те просто трябва да, да се движат на там, където в крайна сметка Колки обществото иска. А от там нататък там да имаш... Клони някакви такива възвишени хора, които да имат по-добрите идеи, те да са по- по-добре информирани от средното в обществото, според мен е нереалистично. Това ти е някаква експертност, която трябва да дойде от хората около политиката. Ти си влизал в философския факултет? Е, в този смисъл ти сега тук опираме до едно, а, как да кажа, до един сблъсък между това, което ти каза и това, което стоян каза, по линия на това, че стоян спомена а, аристократите, политиците като аристократи. А, ти говориш за големите маси, които нали, полицистите едва ли не трябва да изразят само тяхното мнение и така нататък, но понеже споменахме платония експерт. Да. Нали, да, да, да се върна към това, че те самите не са били най-големите фенове на демокрацията, защото през всички колко ужасно е звучало с тях, защото колкото звучи и сега, всички хора някакси да ги взимат тия решения. Всъщност контролируемата част, хубавите, добрите аристократи mm. там, които е една групичка от хора, които да могат да, mm. а, да решат вместо всички. Но между другото, дори наистина модерната демокрация да е продукт на последните 80 години, грубо казано, демокрацията не е продукт на последните 80 така. години, нито политиката, нито управлението на държавите. И ние може би пък сме твърде близо до времето, в което политиците, които са управлявали голяма част от света, дори след тук го казвам отново с пълното съзнание, какво казвам в момента, Адолф Хитлер е бил харизматичен и идеен лидер на своето време. Лидер към ужасното, Дудите, е но е бил практически... Ами, той какво е казал? Събуди се германски народе, нали, тук арийци, вие трябва да разберете, чиста и свята република, щях да кажа, ама тук Василевски и Хитлер, ако ги смесим, Дай, ще приключат нещата. Ще слушат директорката. Бе, ще, всички ще слушат, <laughs> Дай, който иде. Няма значение. Въпросът е, че този харизматичен лидер политик, mm -hmm. в момента ние изобщо сме си го изтрили от съзнанието, като да трябва да го има. Нали, народните представители, като кажеш, може би има... 4 от тия 240, които отговарят на профила. Другата част са бизнесмени, разбирачи, предприемачи, моята любима дума, защото О, нищо не означава. И така нататък. И така нататък. И това, което ти каза, искаме нали, специалисти, специалисти, специалисти. Аз не съм сигурен, че добрите, най-добрите политически лидери непременно са специалисти. А защото... за това ги разграничих? Да. Мисъл, а... много, е, много е важно да го изрежем това. Да, за това да, го и повтарям. Така да са генералисти. Българ. Абсолютно аз, моето твърдение е. Да. Е, че наистина набора от нали, хората, които са представители на народа, те не са експерти, те са просто набор от котки, които в добрия случай котки. не са злонамерени. Аристокотки. Аристокотки. Не, нямаме очаквания, просто се надяваме да ходят там, където ги натискаме да ходят. И оттам нататък вече нещата, които са извън експертността на народа. Те са неща, до които Ти имаш голяма този вяра набор от народа. Голяма вяра в суверена имаш. Те са неща, които вече експерти трябва да могат да консултират този набор от котки. И това е единственото нещо, което е моето очакване. Аз нямам очакване за нещо повече. А от защо от котки, обясни ми. Защото... защото са трудни за навигиране. А, все пак са еднати за разлика от кучетата, които го е казаха. Слушат, изпълняват да. команди. Да. А, не, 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 защото е, просто ми звучи, че имате много, много такъв сериозен решин нали, за, не, за, не за това нещо. Ти като каза, че три нали, които отговарят да. на това изискване, не знам дали ще пет в България, в Европа или в света. Имах предвид от нашите 240, че има от 240. Знаеш, ти даже си оптимист. Оптимист съм, да. Има някои, не някои, най-важните решения, които трябва да се взимат от политици, са непопулярните решения. Как тия котки ще ги навидира, някакви там други глуп, нали, глупаци, ще я да кажа. Себе си случва, карам себе си в кипа, нали, когато не разбирам по нещо, обаче хукна нали, да, да навигирам някой, нали, заедно с останалите 6 милиона, нали, да вземат решение, примерно да преминат към някаква нова технология, включително за производство на енергия, ако аз не искам да си мръдна нали, пръста mm -hmm. за това. Виж, най-важните неща в човечество, и затова е имало революция едно време, нали, убиват се и така, което виждаме, че не дава, не, не дава е, кой знае какъв дългосрочен ефект, но все пак успяваме да вървим някакси по някакъв mm -hmm. път, не бих казал нагоре, напред, нали, винаги, но за мен политик нали, става будител в момента, в който успее да наложи или по-скоро да защити и да вземе решение, което mm. не е популярно, т.е. когато вече не е котка. Mm. Това е момента, в който нали, виждаш то, какви, колко му стиска. Има mm -hmm. ли Еликос? Има ли Будизъм в него? Будизма. Будизма да. Чудех се, ще го включи. Рано или късно. Тъй като, нали, тук, в момента, в който говорим за, за футбол и политика, нали, естествено, мога да продължим още два часа. Тук, може би, единственото нещо, което... Не, липсва а... капитализма. Не, не, вече го минахме. <сък> моля, момчета. Един, единственото нещо, което според мен е, е... А разликата в моето виждане спрямо от твоето е, че ти очакваш това водещата сила да е политика и той да въведе тези неблагоприятни потенциално за него на следващите избори решения, според мен е, това е нереалистично. В смисъл, натиските му са два. Едното е да е от избирателите, а другото е от Европейския съюз. От тези, които анексират. Другото е от експертни групи, от а, организации, които имат някакъв интерес, <сълък> лобита. Това е натиска, който рано играе при тях. Ако ги няма тия неща, какво си говорим на хора? в стига? Според мен, в момента абсолютно не мога да си представя аз лично, пример в България или в Европа, което да имаш някакво законодателство, което да не е в следствие все пак на натиск от някаква група, която е дали ще е за зелена енергия, за атомна енергия, за. То винаги има група, за лъвна енергия и така нататък. Защото тя е малка. Да. Тази група е точно тази, която е готова на непопулярни решения. Ма тогава някой от в рамките на политическото съсловие, и си го припознава това нещо или вследствие на натиск, където никой. Му сядат. Да, въпросът е, че това е едно от нещата, където пак трябва да се случи с натиск отвън. Mm. Не мисля, че това е едно от тези неща, които. Мисъл... Добре, че имаме. Много бих искал, ако няма... много би искал да си представя, че се случва вънка, но не. Да, може би едно време било по-лесно. Сега наистина е много по-сложно това нещо, но това също е една безкрайна спекулация. Едно от нещата, които ми се ще ще тук да някакси да, да остане в разговора е тъй като стоя, много обича нали, да вкарва, нали, ето будилник, будител, будизъм и така нататък. Нали, Едно от най-баналните неща, които според мен някакси обаче отговаря все пак до някаква степен на, на, на този критерий будали. е <laughs> е така наречената <laughs> Лок култура. Аха. Лок-то-лок Лок-то-лок, точно така, мяташ на... <laughs> нали, Светно, на, лок, нали, в, в повече в смисъла, не толкова а, като окрупнение от политически вярвания в момента, а нали, в малко по... А, как да го кажем? По-разредено, по отседено по-скоро по от цялото нещо. Uh -huh. Дамек, идеята че има някаква а, истина и някаква реалност, за която нали, хора трябва да бъдат събудени, защото Фактически, това ти е уолк изма. И на мен това на голяма степен ми изглежда точно като частично будителство нали, по конкретни теми, като микробудител. Нали, ти си само за това нещо, което. Специализиран. Специализиран, да, ти конкретно събуждаш хората за нещо свързано с джендър, нещо свързано с еди какво смисъл. ти си, са, ти си харесал, някакъв бодител. Точно, ти си харесал някакво портфолиото, може да е само едно нещо, може да са 10 mm -hmm, неща м -м -м. и така нататък. И това в момента лека по лека се е оформило някаква шапка през последните години, но паш в началото, през 50-те години, нямаше толкова да. ясна дефиниция, не, не го водеха движение, не беше дъвка там на целият там политически а, а, спектър, нали, на който му е интересно. Тоест, това ми е интересно, това асоциирате ли го като вид будителство в смисъла на това, че те се опитват да конвертират? Хора към някаква реалност, която за тях е очи извадна. И те биват активни, те биват агресивни, те могат да използват нали, интелектуални средства и проче, през които нали да, а, да хванат хора на, на, на тяхното мнение. Или това за вас е практически по-скоро провокация, Или съответно, някаква форма просто на политическо говорене. Еми, то, нали. В началото си говорихме, че тя малко границата на будителите в ден днешен се размива с някакви небудители. Така че, mm. доколко можем изобщо да ги определим като будители, не знам, не мога да кажа. Аз пак казвам, изпитвам силна трудност днес изобщо да определя mm. когото и като будител. Мога да кажа, би трябвало, би следвало, очаквам, представям си, че еди кой си е будител или еди кои си трябва да са будители, но mm. да кажа силно дали лок движението е будителско. Ми Технически отговаря на тия неща, които изброихме, които ти изброи току-що. Тоест, те смятат, защото водителя трябва да е уверен в това, в което събужда. Да те, са, да. те със сигурност имат убеждения, mm -hmm. а със сигурност се опитват да отворят очите на другите чрез своята активност и със сигурност са доста дейни. Тоест, в този смисъл, те са отговарят на класич... дефиницията за класически будители. Само че това тук са до някъде субективни критерии и, и ни липсва един много важен обективен критерий дали наистина отварят очите на хората за нещата, които са важни. Нали? Mm -hmm. Обаче, как да намерим начин да го проверим дали това е така или не е така, много е трудно. Тоест, те спокойно могат да бъдат възприемани като будители. Mm -hmm. Това може да го кажеш. В крайна сметка и за, а, за всеки. Ванила един. будителите. Абсолютно можеш да го кажеш. Чото си му с него по някое време, Я казал, ама той е супер всъщност в Османската империя. Точно тук е страхотно. А, и ще става по-добре. И не знам тук дали за съжаление на опираме до някакъв наратив на победителите. Нали. В крайна mm. сметка, кои идеи ще надделят, които ще кажат, примерно, лок-идеите надделяват и след 30 години се казва, ето ги те бяха патриотите, първите, mm. които нали, като пионерчета проправиха пътя на истината. Или обратното, ако пък се окажат ни извергнати, ще кажете, ето тази секта се опита да направи не нещо, ама. Тероризъм е това. Тероризъм, да. Провалиха се тотално саботажи, диверсанти, каквото искаш, там Абсолютно. ще ги брандират веднага. Чао. И така, а, не знам ти всъщност по, по тази тема за лок-културата, ти искаш да се включиш, че аз е, имам още една голяма ли? Е, да. добре, с едно изречение само. Това е една лява лента на, всъщност, как да кажа, на, на профилиране по-скоро. В смисъл не. това е по-скоро закачка според мен да се идентифицираш от коя страна на някаква граница М -м -м. Да стоиш. Така че и за мен най-важното при Будителя е, че той буди на собствен риск, казахме. Ня. Тоест това е част от героизма в будителя. Тоест mm. той рискува себе си. Ако нищо не рискувам, съм просто подстрекател. В най-добрия случай подбудител. Но когато рискувам себе си, имуществото си, здравето си, ня. има такива примери между другото и в момента. Спомняме си един човек, който беше в Германия и му казаха хиляда пъти да не се връща в Русия. Той се заряза двете, двете деца, mm. а заряза се жената и отиде да гние в един затвор. Та mm. не е ли конкретно герой? Ами, той е, а, а, аз това ти казах героичният компонент в будителството. Будителят mm -hmm. за мен, Чуят, нали, при, е, истин... не, не каза героизма в будителството. Ами, рискува живота си, ако беше да. на тези трите неща. Едното той рискува живота си, нали, не винаги живота си. Но рискува нещо, на което държи, което показва залога му. Че той не рискува някои други пари. Не Тук инвеститорите, не не, рискуваме някои пари, не е голяма работа. Mm. А, той рискува нещо, на което много държи, с което дига залога и казва, нали, аз това нещо го правя, за моя сметка основно. Нали, mm. Не отивам да гърма децата на, на някой, да, да, да привлеча внимание и след това да се скрия. Ами отивам и се застрелвам, нали, да речем, и се подпавам в център, Макар, че това е едва ли е форма на ефективно будителство. Но, но идеята ми е, че а, рискуваш нещо, на което много силно държиш. Ако го няма това, това е активизъм, това е политически перформанс, това е тероризъм, това е всичко друго, но не е будителство, нали? а от моя гледна точка. Нали? защото тогава няма алтруизъм, няма желание да помогнеш, нали? реално, може да е объркано, ти самия да не знаеш какво правиш точно, защото и друг път сме сказали, че човек, нали, по това е характерно, че той има неговата способност да разбира надхвърля многократно способността му да действа, Тоест той действа много преди да разбере, много често, mm. което означава, че може да има много мними герои, които Нали, не е ясно точно какво hmm. ще постигнат, ако реално събудят хората, които бъдат, за своя сметка хубаво. Така че това е друг въпрос: дали нали, няма да събудят в друг сън, но, но те го правят наистина алтруистично. И в този смисъл, много терористи въпрос на гледна точка, се разглеждат точно като Нали. Това, което става в Ивицата газа, нали, да речем за една огромна общност от хора, изглежда. Нали, и по този начин, колкото и странно на нас да звучи, че всъщност това най-. Нали, тотална а, недопустимост. Нали? Но всъщност, може да се окаже, че това е начин да привлечем международната общественост, както нали, казах, хвърляйте телата от шипка, за да привлечем цяла България, не не цяла Европа на гледа. Нали, цял свят на гледа. Тоест, реално а, този компонент е много силен. Той е, той е религиозен почти. Тоест при будителите може да е наистина такава религия, която е традиционна, може да е гражданска религия в името на народа. И М. то е най-опасната част в будителството, защото аз съм със смесени чувства към будителите. Наистина и така трябва. Но, но по принцип тази част е най-опасната, най-диверсифициращата в будителя. Че той жертва себе си в името на нещо велико, което го прави супер опасен, защото той е готов да жертва себе си. Той е фундаментализъм в неговия героизъм, го прави истински будител, но и много опасен като такъв. И е много внимателно, трябва да се внимава с това да се гледа какво се случва, защото не е ясно на къде ще ти. Другия сън. Другия сън. Да. А, добре, аз ще завърти обратно към да. политиците само Супер. с а, една дума, която просто ми хрумна докато си говорят за тях, ама така отлетя темата със сигурност. Това не е думата. А, думата общественик, всъщност, а, като се зачетем в някакви по-стари текстове, първата половина на миналия век, много често няма да видиш думата политик, ще видиш думата общественик. т.е. някой, който все пак е отдаден на обществото и на делата на обществото. И аз мисля, че не случайно тази дума в момента е изпаднала в почти пълна неупотреба, защото на тях вече, на управляващите политици, много често не се гледа като на общественици, а се mm -hmm. гледа като на аз имам собствени интереси и си го върш. Ето, от нашите 240, аз сещам за един, когато бих нарекал общественик и допускам, че има още до 3, за да мога да си изпълня квотата от 4 на 240, нали? Но само допускам. Хареса ми как да градира обаче твоята сигурност през uh, no. този разговор. Значи, аз просто... Това е твоето влияние. Да. Uh, и не е единствено. Лошо влияние. Да. Обществениците, Доколкото са ангажирани с обществото, и доколкото обществото е ангажирано с тях също, т.е. обществото гледа какво правят обществениците. Те служат и по някакъв начин за публичен пример. Нали така. В момента инфлюенсерите са, тия, които наричаме инфуенсери, са попаднали hmm. в ролята на хора, които са ангажирани с различни каузи. Те могат да бъдат тъпи каузи, дебилни каузи, лични каузи, но могат да бъдат mm. и много сериозни, здравни, климатични, обществени, по всякакви начини, образователни, спортни, културни, литературни, какво се сетите. Каузи имат много хора, които ги гледат и които лесно ги имитират, но въпреки това, аз не мисля, че инфлуенсър и будител са две думи, които лесно ни штракват заедно, като аха, инфлу... инфлуенсърите са някакви будители. И това е така, защото инфуенсерите всъщност не са будители. Там няма никакъв. Дори ако приемем, че трябва да Дови, бъдат героични. Ти много смело ти каза, трябва да бъдат. И аз сетих yeah. за Дейвид Хюм, който вика: Е, трябва, нали там, хората скачат много лесно от едното на другото, <сък> ага, и не обясняват и защо. Така. Та, да, да речем, че инфуенсерите имат много от изискванията, но не са будители. Моят въпрос е трябва ли да бъдат? трябва ли, когато се намираш в такава позиция, ето го това голямото трябва, когато се намираш в такава позиция, в която много хора те гледат, много хора следят, какво правиш, много хора искат да те имитират, т.е. ти имаш поклонничество, би го нарекал някакси насочено към теб, трябва ли да имаш някакъв дълг към обществото, ти самия да се превърнеш в будител. Ясно е, че нямат. Аз питам, трябва ли да имаш? Ами що бе, аз бих казал даже, че има такива да ги нарека бутфлуенсари, а, нали, защото сега си играем с думи, що да не, бутфлоенсъри, които според мен, наистина трябва да осъзнаят своята обществена значимост. Mm -hmm. Тоест, има такива. И да си изкарват пари обаче. Това е малко... Ето а -а -а. тая аутористичната е, да е, е, и те да е, да си изкарват. Да Няма да рекламодатели. Няма <тябва>. как. Това е положението. Това Шукава. са бутфлуенсъри, не са будители. Но според мен има такива възможни хибридни а, хибридизации нали, в тая роля. И някои от тях се вживяват много в тази роля, честно казвам. Нали, смисъл, смятат, че вършат нещо много важно и полезно. Нали. И, и в това има частица истина, бих казал. Нали. Частица истина има. Но това е точно превръщането на, а, на героизма в а, Микропрофесионализъм. Тоест да. .е. в нещо, което рутинно правиш и си изкарваш хляба с тази работа. Това е точно превръщането на българи, на който е готов да даде живот си, в професионален войник. .е. Който не ходи на работа, защото то няма войни в момента, но въпреки това е в униформа. Тоест .е. това не е неизбежно. Не мога да го критикувам в никакъв случай. Просто казвам, че има една такова една микровизация на, mm -hmm. на будителството и бутслоенството. Не е нещо, което аз бих отрекал, отрекал изцяло, не? това е окей, работи, както ти казваш, акумулират се някакви сили в обществото, които могат да доведат до някаква промяна, наред с много други mm. комплексни фактори, що не? Ако ги подлагаме на риск, нали ще помогне малко? На ток ли ще ги подлага? Примерно, ако им паднат с с 20%, да получават такива шокове нещо, такова предстояваето нещо. В смисъл... Да трябва да поддържат постоянно да, да, нивото това, си това, на, това, на, стрес. На, да има на влияние. На не знам, нали, нали по-скоро въпрос на жертвоготовност да се откажат от последователите си като монетизации, и да дарят 100% от средствата си, но ако наистина хората ги обичат, вместо в патреон ще им пращат домати, ще им носят царевица в къщи да могат да варят. като сготвят нещо ще сготвят и за тях и ще ги изхранват по този пиле. начин. Варено. Те, между другото, не знам колко, колко инфлуенсъра познавате, ама повечето инфлуенсъри имат нужда от малко домати и царевица а, никому, немедлено. Никому не са излишни, <laughs> често да, казано. Никому не са излишни. Тъп, да, чудил съм се много за това, защото аз се пак преподавам на 16 годишни, т.е. те са много напред с материала. е тук Чефо каза това, не знам си кой каза, това дори не им знам имената. Е, имам... е, Чефо не го ли познавам? Имам с него сме ходили в Ирландия. Да? как ви, е? имам нулев интерес в инфуенсърите, Любопитни са. Ми, любопитни са ми, но нямам абсолютно никакво желание да ги научавам. Кои са, кой за каква кауза се бори и така нататък. Но въпреки това, не му в дискусиите, защото става дума за тях, няма желание да Ня се налага. Няма да, желание, ама се налага, да. А не, знаеш какъв е проблема да, на инф, инфлуенсерите, ботфлуенсерите, така. Капитализма. Това е ясно. Това е ясно. Е проблем. Ще го а, а, проблема е с този егоцентризъм, с Аха. това а, центриране на света около себе си. Не, те трябва да са като краля слънце. Не, в смисъл, всичко да се върти, те са важните, те техните преживявания са важни. Ама дъщеряме, да наш как ги гледа. Тя мен ни ми е задала един въпрос сериозен философски, нали? Макар, че как, Каза, ко... един е първия път, като отиде на тя 8 клас сега в момента и на първия, на първия си какво са, час по философия се върне и каза, тате, разбрах сега, защото имало разлика между философски обикновен въпроси, че, нали, защото аз се бях казал, ти един път, един философски въпрос не ми зададе, нали, какво е смъртта, да речем. Mm. А па аз хода на воксних да разправям на, всяка, на всякакви на въпрос. И тя Наколк тогава, за дъщари. пръв, и тогава за първ път тя Опасно. разбра тази разлика, нали, смисъл. Но, гледа всеки ден по пет видеа на инфлуенсъри. Съм мога да не задава философски въпроси, обаче слуша философски отговори. Нали, смисъл, това е нещо, което правят с изключително и даже има нещо повече. Проект в момента, от училище не знам mm -hmm. учители, а, не, съвременни, модерни учители, Готини проекта колеги. направи а, и даже с мен, братовчет го правят, такъв проект на YouTube mm -hmm. нали, канал, в който да има инфлуенсърски елемент на практика. И това е задача за те от 7-8 клас. тоест, mm -hmm. това е нещо, което като умение вече е толкова важно, че почва да се учи в 7-8 клас, Разбираш mm -hmm. ли? Нали, и, и какво ви учи това? Да центрират, нещо, нали, те какво продават? Те не продават толкова знания, колкото преживяване при, знанието минава през преживяване. Отивам примерно сега в къде? Тач Махал. Някъде отивам. И вместо да разказвам от кога е, какво е, някакви пълни глупости, които на нали, от география ги говорят, те е и никой не ги гледа. Аз почвам да фърлям кал, нали, примерно да речем по иконата, да кой ще стане сега, пък, да, бутам нещо там, някакво животно, или пък се изпърдят с извинение, нали, преташма. А и вече 200 хиляди души са го видяли това нещо. Тоест, а, нали, ето това а, смесване отново на забавлението, в съзнанието, нали, до клоунизъм, Нещо, което го има в инфлуенсърството и дори да е бутфлуенсърство, пак ми, ми харесва и, и това е нещо, което винаги имаме едно много ум там. Иначе yeah. има според мен, които са страшно добри комуникатори, много емпатични, mm. много интелигентни и в крайна сметка и бих казал дори разбиращи какво правят хора. Тоест, mm -hmm. професионалист. Има такива хора. Но а, а, нали, изкушението, за което ние сме си говорили в друг за за гордостта. Нали, това възхищение, което получаваш през лайковете, да се превърне в горделивост, да се възгордея и, нали, да, и да се да кажа, да, да се самозабравя. Нали, това yeah. са, само спомни си, като си изпълних този грант. Да бе, е, спомни се, а, нали, да се самозабравиш, го има през лайковете. И това нещо е голямо изкушение. Ако един инфлуенсър го издържи и продължи да прави нещо качествено, нали, с определена мисия, аз съм за. За съм. Но е много трудно. Особено ако си млад на 7. 7. in 8. klas na njem. Стартираш това нещо. Има такива инфлуенсъри. Деца има, нали? Има инфлуенсъри. Mm. На по 5-6 години има инфлуенсъри. Mm. С който има съвсем друг тип проблеми. В интерес Рей. на истината. Факт, Те за това трябва малко да понатрупат опити и на по-късна възраст вече разцъфтели да стават инфлуенсъри. Предсъвтели, да. А е, не, предсъвтели. Но... Но... Точно, това е референция. <laughs> <Да>, аз може <laughs> да си представям просто заглавието в преста. Ръководителя на секция етически изследвания се изпърдя пред Тач Махало. <laughs> <laughs> 200 хиляди души са гледали публикацията се разправя, че нямаш сестра. <сълтат> <сълтат> Брутално. Ще се буди интереса на доста хора към секси етически изследвания. Мане, мане, стига си повтаря, че това ще го изрежем. Секси изследвания? отиди, Не дей, че ще ме линчуват следващия път, като ме видят. <сълтат> Ти си от тази секция, не се председани. Скоро е ще трябва да там... вътрешна защита. Да, да в... точно. Ned, точно. доктора. А само, тъй като <съща> Наясно съм, че вече сме на час и половина, но и, имам само един останал на час И половина. На час а, и половина. Бългъл. Не, на Аз час... че тук му започваме. <съща> <А, съща> нещо. От кога толкова кратки епизоди, постали сте и да? <съща> <съща> да, наистина, просто е почти неприемливо. Но. Това, което няколко пъти споменаваме, между и, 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 тримата под някаква форма казваме, че по-скоро е нещо, което е нежелателно. Някакъв колонизъм нали, нещо, което да... Ние правим нещо по някакъв начин, обаче престъпваме някаква граница и вече е просто само някакъв перформанс, само за целта на перформанса и минава някакъв някаква степен на обезмислене на цялото начинание, особено когато става дума за някакво обучение или комуникация на нещо, което е с някакво важно същество. Пилом, представете си а, нали, всичко, което се случва в момента в а, международната политика. Нали, в смисъл, Найджел Фараж нали, е класически клоун. Тръмп е mm -hmm. клоун. А, но това, че ние в момента определяме, че това е проблем, а, не е ли свързано по-скоро с някаква липса на насищане преди с такъв тип а, а, поведение? Тоест, ние сме свикнали на относително сериозни хора в политика, сериозни хора в образование, сериозни хора на отговорни позиции, дори в компании и така нататък, да правят сериозни неща на сериозни места. Не, много сериозна работа. Тоест, сега в момента, като почваме, очевидно да се отдръпваме от това нещо, което аз не твърдя, че съм добър историк, не знам дали се случва и преди в а, историята по същия начин, но мога да си представя, че не е невъзможно да, да има нещо такова нещо. Дали няма с времето просто, да кажем, вестигастия, конщин, вестия, глупости, и да се обърне по и съответно ние. Нещо, което установяваме повече в, дори в инфлуенсърите или в нашите там учители, политици и така нататък, е да дойдат възрастните в някакъв смисъл. Да нали? дойдат хората, които просто ще ти кажат нещата малко по-сериозно, аргументирано, спокойно, по начин, по който ти да си почти задължен да ги слушаш, mm -hmm. така, че, а, а, така че те да контрастират с това си поведение на целият колонизъм, който би царял. това ви го давам просто само като някакво размишление. Аз нямам нещо по-дълбоко за това. Клона и генерала и двата не са добри варианта. Нали? Mm. Клона и генерала не бих избирал между тях. Mm -hmm. нали? просто и двете неща са крайности, които нали, едното сме го видяли генерала, фюрера. Точно. А, генерала го гледахме <laughs> една година, нали, по време на COVID. -а, нали? а, така че виждали сме го това, виждали сме го и другото клона. Нали. Uh, повече, може би, наистина сме виждали генерали, нали, като чили, но но последно време медиите са пълни склонни mm -hmm. и в общи и в двете части имаме насищане. Uh, може би трябва да търсим друг типаж, нали, mm -hmm. не, не по този начин разделен. Uh, нали, пак казвам, човек, който аз смятам, че е един такъв човек, трябва да, да е алтруистичен, т.е. Да, да рискува нещо от себе си, да дава нещо от себе си, на което държи. Uh, нали, това е много важно. Да е много. Така внимателен с гордостта си, да не се взима на сериозно. Това, което ти казваш, ти mm -hmm. той може да е сериозен, но нека другите го да взимат на сериозно. Mm -hmm. не, не той да се взима на сериозно. Това е много важно за един такъв типаш, на нов будител, Тоест нали? .е. да рискува себе си, да не се взима на сериозно. И наистина да някакси да мисли преди да прави, и да е чувствителен. Това означава да мисли преди да прави. да, да внимава какво прави. Като се буди някой, ня. може, може, да се налага по някой това да стане рязко, защото има всякакви селени с извини. Защото се увлече така, както wow. ме слуша. Както ме слуша, реших да го събудя. Wow. <съква> <съква> да покаже, че всъщност все още разговора не е приключил. В вечерта вече веква, ще започне. Будителя с песница влиза. Не, има случаи, в които трябва да си по но има случаи, в които да си по-внимателен. И това е въпрос на чувствителност, пак казвам. Нали? Не е само той, той, той е много чувствителен. Не знае как да пипне той сега. Да. Как да го събудя. нали? А, много съм чувствителен, нали? Не говоря за това, нали? Говоря за друго. Не, не съм си а, представил, да че ще за това. С, да приключа с това, докато не съм казал е. нещо необратимо. Е. Професор Стивен Ставро. Нежни, Нежният будител. А, не просто чувствителния, а нежния бодител. Yeah. А, Стоян го казва бе, преди малко махалото, докато ти говориш, то казва махалото. И е, абсолютно това е. На нас не трябва махалото в покой. Това е което mm -hmm. ни трябва някъде застанало по средата. А то какво става? Всички политици се взимат много на сериозно и изведнъж се появяват и стават интересни, и съответно mm -hmm. събират влияние. Не винаги с между другото непременно супер клонски. Е, сега ще ви дам пример. А, не винаги са супер клонско поведение, но политици, които са интересни, защото са по Разчупени. Всички са много сериозни, обаче изведнъж се появява Обама, който си прави шега със себе си. Някъде там казва, ах, Тенкс Обама, защото нали, всички се базикат с това нещо по негово време, или участва в някаква реклама за прясно мляко, или някаква друга глупост там. Нещо, което просто на хората им е интересно. Има профил в Инстаграм за Бога и mm -hmm. качва снимка на ето видях един гълъб, който яде друг гълъб. Или на, на котки, за да сме по Или на котки, за да влезем в а, това за котките, да. И изведнъж той почва да бъде интересен. И след mm. него почва да бъдат интересни други. Включително Тръмп, който е готов да говори всякакви простоти и така нататък. И хората изведнъж са зрелище, зрелище. Наситихме се на сериозните. Махалото е тука И сега, дай е лека-полека да го плъзне в другата страна. Утвърждава се, че за да си успешен и да си добър в това нещо, важното е да бъдеш клоун. И колкото по-голям кон си, толкова по-добре. В началото са малко, обаче изведнъж това лека полека почва да се превръща в равно с останалото и в един момент става стандарт. И когато дойде стандарта, имаш нужда от дали генерала, дали другия строк, който ще каже, я, аз тук сред тия всичките лигловци и ще ме прощава, ама тема ни говорим за война. Това е сериозно нещо, много ви моля, така и така. Изведнъж той става интересен. И лека полека сериозните почват да стават интересни и маха. Е, точно ефект в другата е посока. И просто ни трябва махалото в покой. Това, е, това махало трябва да стигне в някаква хубава, разумна среда, в като пак може да се клати леко. Нали? Около средата не е лошо. Това е което искам да кажа. Смисъл, това е като тия американците, които винаги много съм се смял като гледам а, разни филми, в които си изрязват коричките на филията. Нали? А, коричките в двата края Тукъртите, или в случай в четирите края са гадни. Ти искаш да си в средата, обаче около средата има много меко. В смисъл, където и да захапеш, се става. Така че това не трябва. Една, хубава, една хубава среда и <си> някъде да се... Махало, се махалото само да се полюшква. Не, да, не наистина ага. да прави такива от край до край. А, как се казва? Размаси. Ама около мекото ли, махва, това е ли? Ими, Около средата. Момчета, мисля, че трябва да наложим вече край на днескашния ни епизод. Обявявам този епизод за закрит. Стига с тази клоуниада. Клоуна е и генерала. Нещата станаха сериозни. сериозно. Да. Васко, да. как е отново да си във боксни или Много яко, аз не знам, защо да ме каните по-често. Що не да много говориш, да, бе? говориш бе? да, така е, не съм от подходящите гости, а? ако че си Ако се оплачеш, е. не си го... Аз само искам, отстаташ. искам, аз съм мълчен, искам, искам, искам да кажа... А... Искам <laughs> да да говориш, а... няма така, как да кажа, всеки, който е поканен за гост на Vox Nihili, ще се радва на участието си в едно страхотно шоу, в което ще има възможността да каже всичко, което иска да каже. Стига да е достатъчно асертивен. всичко, което си заслужава да каже. И всичко, което си заслужава да каже. А, нямам Никакви пахне, много се радвам. Аз бих записал и по епизод из вас. На мен ми е много хубаво понякога да не съм водеща, да дойда и да говоря дори конкретно за училище, за образование, за разни а, други такива Аз, аз преки Искам сега да колиш тръпте и да кажеш отричам се. Отричам се и... от това, което казах в началото на епизода, в който ме нали, значи... нахрани Вокса. Во, вокса. <laughs> В началото на епизода нищо не съм казал. Мисля, че го този. казахме. На, на как се казваш, На епизод с... с, Ива за, Мечкунова. Да, аз, да, аз няма да се отказвам от истината. Да, значи... Да, значи... пак ще поканем. Пак трябва ще да ме ще, ще се по друг за... начин. Визието... <laughs> Щом с добро не стана? Има <laughs> и пръчка, нали? Някъде. Това е моркова или пръчка? <laughs> няма по средата. Примерно една пръчка, направена от мор... морков. Основно дебела морков. Да. Добре. Ще ви оставяме с тази визия в главата. Пръчка, направена от морков. Много <laughs> голям морков. Не знам какво ще направите с точно тази визия, но вече имате. Няко. Да, а, да се надяваме, че днескашният разговор ви беше интересен. А, почти по стара традиция на Vox Nihil успяхме да докараме една час и половина, можехме и повече. Но а, тъй като просто се опитаме да е нещо в рамките на етическите изследвания, нали, решихме да се ограничим. А, ако имате други идеи за сходни теми, които на вас биха ви били интересни, особено като ни позволяват една дума да интерпретираме по всички други думи, които ни звучат като нея, нали, можете да ни пишете за тези теми на Facebook, RatioBG, както и Instagram, RatioBG. Другия... В TikTok има ли? Няма в TikTok. <съща> <съща> Между другото, с удоволствие бих имал в TikTok, ако разбирахме от TikTok, но никой от нас вече сме възрастни. Един от начините, пък, които може да предприемете, за да ни подкрепите, е като отидете на racio.bg, на, на черта support. По този начин може да станете част и от нашото Discord community. А в Discord си говорим за доста различни интересни неща, доста живо community, това е хубаво българско изречение, което се казах на нали? общество. общество. Ние сме едно доста общност. отворено са, общество а където се случват интересни неща, така че там е другото място пък, което може да задавате въпроси и съответно да участвате в интересни дискусии. Ние държиме стоян на Ставро надалеч от, от повече от такива дискусии, това защото да, нещата регресират. Благодаря, че бяхте с нас и тази вечер и до следващия път.